Ето хора, съм в КТБГ и да виждат отново в моят канал. Днес хора ще играме Ice Cream първа част, понеже казах, че ще има old school игри, това е една от тях. Извинявам, че миналата седмица нямаше видео по-скоро, просто знаете, че почнах училище и нямам много време, но ще се пробвам да... По-скоро няма да се пробвам, ще има видеа. Просто очаквайте всяка седмица, може би някоя седмица да пропусна, петък, събота или неделя видео, така. Сега нека започваме. Ще играя на нормал и туториал не ми трябва. Гледал съм само видеа, не съм играл. Така, нека започваме. Ако да имаме използваме. Тук сега направих едно на видеото, но ще оставя да ви вие го видите. Don't you want to try my delicious ice cream? И това беше главно. Той пита дали искам да му пробваме сладоледа и сега трябва да се измъкнем ето въжето. Излизаме долу. И... той вече е изпуснал. Трябва да идем. Ще го да слагаме до това. Мале за малко да ме фане. Ако имаш изи, сега ще да играя на изи. И сега отиваме в паркинга. Всъщност скоро не трябваше да отидем в паркинга, ами в плейграунда и затова сега се върнем в плейграунда. Ето го той излиза директно там. Но сега тук, защото снех едно видео и не се получи, сега записвам наново и вече знам някак как стават нещата. Сега, като дойдем ето тук, трябва да ръпнем тази ръчка май беше, натискаме бутона, не. Значи ето тази само май беше. Не, е тази. Не. Сваляме това на земята и сега отиваме от среща. Така, тук сега трябва да намерим едно, което миналия път беше ето тук и сега също е тук. Взимаме офис ключа от него и се махаме. И сега отиваме в паркинга, където ще видите къде ще използваме този ключ. Какво е това? Да, офис ключа, знам за къде е. Не знам дали е добра идея да използвам стълбите, мисля, че не, но аз ги ползвам тях. Тъкно дошъл. И офис ключа, той също се ето за тук. Ще трябва да изчакам да се махне. Ето това съм го бил изпуснал. Добре, моля. Така хора, понеже той ни хвана, взема ето тук. Взема това тиксо и взема тази жица. И ето го отново. Това там с картите миналия епизод съм пропуснал, иначе съм шел да стигна доста по-напред. Ще молим той да не загуби.
сме изгубени. Тяма на паркинга. Този път ще се кача ето от тук. Така, и се надяваме той да не е тук. Така, влизаме ето тук, колкото нам ето тук. Точно така ме пращаме нещо друго? Не, добре. Нещо за да направим ето това. Обаче то не го приспива, което е леко гадното. Искам да дойде ето тук, за да и да го приспия. Така. Ела, ето насам. Приспивам го, тази пашка не ми трябва за друго. И сега взимаме картата на брат. Малко ще разберете защо дам брат. Както ви казах, направих един опит и не се получи. Така, и сега къде ще изляза? Ето в автобуса. Отиваме при кафетерията. Е така. Как не е правилното? Оу! Да, аз гледам. Добре, тук ми трябва, така че ще дойда тук, ще се скрия и ще го изчакам. Ето хората в момента остават пред мене и в момента го чакаме да се тръгне. Ето излиза. Сега ще чакам. 3, 2, 1. Излизаме. А сега е Джесика. Добре, обърни се. Той пък не се обръща от шума. Искам да съм тик зад него. I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby one. Видяме. Искам да кажа, че Отиваме отново на паркинга, защото този път ни трябва друга карта. Преди беше брат, но сега са го сменили на Джесика. Така. И оттам вече какво има вътре не знам. Джесика. Така. Отваряме тук. Сега с тази карта отиваме в кафетерията. И ще видите какво ще стане. Така. Използва я. Добре. Тук е отворено ли е също? Да, отворено навсякъде. Той би трябвало да ме запази. Насам. Също трябва да проверявам и тоалетните. Сега да ти остават тук. Ето тук обаче не знам какво има. Ей, той обаче не спира, бе. Soon there will be no one left. Рови. Не. Сериозно. В последния, който проверих, миналото видео беше във втория. Сега в последния. Не знам къде е. Отварям вътре, има стотинка.
2, 3, 5. Какъв е този ключ? Кафетерия с сторички. Коментарата не може да отваряме, а не? Да, не може. Добре, кафетерия с сторички. Това не знам за къде, ако трябва да съм честен. Ето за тук ли е? Тук има една врата, но не е за тук. Ладно, това само пише кой ще бъде на смяна. Тук може би не. В едната не. Другата няма да разбераме. Добре, искаме и тебе метна вътре. Добре, видяхте къде си. Добре, ето че го няма. И навътре. Точно това ми трябваше. Точно това ми трябваше. Ето го ключа там. Имаме в плейграунда. Така е тази стотинка ето за тук. Слагаме я, пускаме и той ни дава награда. С която награда може да се поиграем с Род. Самия въпрос е тук ли в мен? Да, тук е ключът. Добре. Искам да разгледам този плейграунд. На площадката да имаме нещо случайно. Той е тук някъде, ето ми него. Как ме видя от такова разстояние, не знам. Тук има якито. Да бе, разбрах, че ме виждаш. Ела просто да те помниш от написана от тебе. Е така и сега той се маха за една минута. Тук със сигурност има още нещо, обаче не знам какво е. Така че... не знам... Чакайте, имам една идея. За този ключ, така, мятам го сега. Не, също ще си го взема. Тя ме в стал. Ти може да си легнеш. Така обаче... Да... Не мога... Бензин? Бе, това миналия път със сигурност не съм го видял. Но нека гледаме какви предмети имаме всъщност. Нека имаме плеер, офиски, който го намерихме, ID, който го намерихме, ключ, линкшот намерихме, кролбар да сме намерили. Петрола току-що. Стотинката сме намерили, има количка някаква, има кролбар, има кейчки, кешери сме намерили, какви сторички сме го намерили. Обаче за да влеземе вътре, той трябва да ме хване. Нека име това ще го взема. Да, това тук е за вратата. Която вътре има някакъв
дали може и я искам да правя. Тук имаме пом. Не мога да я взема, мисля, че мога да я взема. Мога ли да я взема? Добре, бензина е за тук със сигурност. Нали? Как да я заредя? Добре, това го фърляме. Къде оставих пушката? То не е пушка, ето го пистолета. Празен е! Заключено. Ето тук може би ще ми трябва също. Има възможност. Я. 2, 3, 5. Тук има ли номера? Не. Добре, 2, 3, 5. Ако е в офиса, дали има нещо? Добре. 9 мятам тук. Това е празно, така че го взимам, затварям. И къде може да има такова наточване? Аз тук не виждам. Не виждам. Добре, дайте първо да приспиме Род. О, не. Добре. Тук някъде да има нещо за бензин. Аз не виждам. Я чакайте малко. Нали ни имаме ето този ключ? Кафетерия, сторички 235. 16, 217, една сам някъде. 21, не. Вътре ма имаше някакво, което може. 235. Мога да взема ножичките. За къде са тези ножици? Така, добре хора, провери го и трябва да клетката да е мазна. Тоест някаква мастера намеря или не знам. То някакво мазно има. Тук има количка, кейчки, кафетерия, ойл има някъде. Ето това може би ще ни трябва. Той пък намери къде да е. Бърна ми ходенето. Долу, бързо, надолу. Тук нещо. Going to kill some kids today. I'm looking for the chump puppy bomb. Going to find some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun. Ето тук. Не виждам нищо да има. Добре, може да не е в кафетерията.
Така, ето тук има някое, къде беше? Гараж Spotlight. И аз мисля, че това как е вързано отгоре, трябва да го намеря и да го срежа. Така че нека има. Обаче къде е този гараж Spotlight? Е въпроса. Майко, как ще се забил в него? Аз знам той как не ме видя. Той вече не видя. Обаче той сега ще забрави. Кой съм, къде съм, какво съм? Така. Добре, не знам за това, обаче мисля, че в Playground. Понеже в кафетерията не видях или аз съм слаб, не знам. Мисля, че тук някъде трябва да има такова да наточиме бензин. Някъде? Не. Добре, нека дойдем тук. Не знам какво ще прави такова за бензин на детска площадка, но нека проверя. А според мен знаят ли къде е от другата страна? Според мен е там, където ми иска това гейта. Аз ето тук мога видя какво има отзад. Там? Май да. Не знам, не съм нямам се да представя. Горе отидва. Айде да трябва малко да се поразходиме. Предена страна, браво, чай, чао сега. Тук има някаква кутия, тук има някакви неща, ама тия неща не ми трябват. Тук има такова... Какво е това? Missing security guards. Last time seen at Password Neighborhood Playground. Някой липсва. Вече почвам да се отчаивам, понеже нямам се ни представа, обикарам тук. Но не знам, да не било тук да има някакъв спотлайт, не знам. Аз вече съм леко отчаян. Хора, отчаявам се вече. Има някой предмет, който ми се гурат, който е оила, за което след това ще напълня петрол, ще отворя ключката, ще отида там, където сам сигурно ще ми трябва. О, не, твори! О, не. Тръгни напред.
моля те. Сериозно на толкова глупаво място, аз го търся из цялата карта, търся някакъв предмет. Трябва ми просто някакъв предмет. А той е бил тук. Няма да коментирам, хора, отиваме на плейграунд да използваме го, взимаме петрола, пълниме го. И след това там мисля, че трябва да срежеме това там, което е... Просто не мога повярвам на колкото по място е било. Ето взимаме го и сега отново ще трябва да го въртиме. Хайде, идвай! Нямам цял ден! Хайде, хората трябва да гледат. Насам. Просто ще благодаря, хора. А това е само първата част. Имаме още... Колко са? 7 части. За игране. И аз това не си бава времето и директно ги пускам на нормал. На най-лесната трудност. Знам, че е най-лесната, но няма как директно, примерно на... За първи път играя играта и да почвам на екстрим. Първият епизод, още първото веднага умрях. Така, добре, не мога да повярвам, че той не е дошъл. Окей, сега отиваме в паркинга, не мога да повярвам. Извинете, хора, имаше леко прекъсване, така. Ето я тази количка. Пълни. Не. Така. Така се изключи. Къде с ножица? Дай ми ги, така. Къде си? Добре, няма го. О, ето ни и нас! Ай, това много трудно се управлява. Всъщност не е толкова трудно. Дали мога го пусна? Пробвам, не ми интересува. О, мога да... Мале, аз му разказах играта. Имаме. Нека видим сега какво има тук. Което толкова много се мъчи. Отваряй. Ето го. Режим. На долния етаж някъде. А тук има ли? Опа. Аз тук не мога да дойда. О, неговата глава. Не мога ли да се сложа? И тук шкаф 1, шкаф 2. Няма как, а? Ето, знаех си. Май намерихме всички предмети, нали, ръгбито знам къде е, просто не ни трябва, т.е. ако ме хване количка. А, кроубара. Добре, а къде е този гейт? То не може да се отвори от тук. А, вместо стрелата. Сега качваме се. О, не. Тази количка не ми трябва вече. А, чакайте, това е за неговата килия всъщност. Може би. О, не. Неговата ли е? Нека им какво става. Така, отваряме го. Така. Ето, не ми давай. Той скочи. А вие скочи. И той си замина.
това беше краят на завършването на играта Ice Cream 1. И така, хора, това беше Ice Cream 1. Надявам се игричката да ви е харесала. Ако е така, може да чупите лайк бутона, да се абонирате за канал с камбанката, за да не изпускате видеа. И това видео ще се пробвам да го кача евентуално събота или неделя. Рам кой от двата дни ще бъде, понеже петък няма да бъде, понеже сега го снимам. Но да, надявам се видеото ви е харесало. Ако е така, може да се абонирате до всеки един мощен лайк. И да, аз бях Ивката БГ. Довиждане и до следващата седмица. Чао!